Здравейте отново с въпросите ви, изпратени на електронния ни адрес. Петко Петков се интересува от това, страдат ли днешните мотори от турбодупка и ако има, защо е така. По-скоро не страдат вече от турбодупка, поне не в онзи вид, в който я познаваме от миналото, защото разполагат с мотор-генераторна група, свързана с самата турбина. И тази мотор-генераторна група, както създава електрическа енергия от въртенето на турбото, така в следващия момент обратно електрическа енергия развърта турбото тогава, когато това е необходимо. И пилота реално не изпитва този дискомфорт на движението, който имаше в миналото, докато изгорелите газове завъртят турбината, оттам компресора, докато се подаде отново добра струя към входните колектори. Така че сега това е в голяма степен и ликвидирано, всичко е много добре изчислено, програмирано и при самото движение и работа на автомобила биха могли да избягват в огромна степен подобно нещо. Не, че не съществува, разбира се, но все пак те го контролират по един много, много добър начин и затова много експерти казват, че премахването на мотор-генераторната група, свързана с турбото, е голяма грешка от 2026 година за Формула 1, защото това е една наистина авангардна, хубава технология. Част от производителите, между другото, използват и това е в помощ на управлението, в движението на автомобила, наистина е една много, много добра, много силно развита технология, но за съжаление посоката на развитие на формулата е съвсем различна. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.